Топлешко, климатика работа. Мирише на чисто, приятно, туалетните са хубави. Надявам сините локомотиви с сините вагони. Сините локомотиви навързани един след друг. Също вагоните сини с Метото и на ПИМ композиция. сините в атака. Айде и зелените. И зелено-белите. Илян Илиев, той нали общ човек. Добре, че Илян Илиев е левскар. Ма малкият нещо, той май има някаква тактика, че го парати от ЦСКА-то. Сега ЦСКА-то да даде мача на Черно море. Ма къде е сина му? Как може да играе, да заиграе той през чорбата? И те сега ще виж ЦСКА-то ще пусне на Черно море. Ще върни жеста. Не се чува нещо, пускат ли го е? Играй той. Резерва, играй, ма играй. Да. Те още от начало, като го взеха ЦСКА-то, да видиш нашите левскари какви такова отзиви има там. По негово такова. И по баща му да кажем.